Задържаните след сблъсъците по време на вечното дерби Левски ЦСКА в неделя остават в ареста. Предстои да стане ясно дали ще им бъдат повдигнати обвинения. До напрежение се стигна в сектора на сините, намесиха се стюарди и полиция. Феновете на сини и червени се обстрелваха с сигнални ракети на националния стадион Васил Левски. Дете и мъж от сектора пострадаха и бяха откарани с линейка. Задържани са 28 души, 11 от тях непълнолетни, от тях 4 малолетни. Причините – притежание на наркотични вещества, забранени предмети, агресия, неподчинение на полицейско разпореждане и носене на пиротехника. Часове преди дербито от СДВР съобщиха, че са намерили големи количества пиротехнически средства, укрити на различни места на стадиона. Емануил Йорданов е на пряката ни линия, бивш министър на вътрешните работи, с когото ще коментираме вчерашния двубой. Здравейте, господин Йорданов. Добър ден. Като казах двубой, се замислих дали това, освен преносния смисъл, който използвам, всъщност не звучи буквално на фона на кадрите, които видяхме. Надявам се колегите да пуснат кадри от матча с нощи и да видим вчера и да видим какво на практика се случваше. Пак изниква въпроса, достатъчно сериозни ли са били мерките за сигурност, които на практика МВР е предвидила преди старта на дербито. Това, което ми прави впечатление е, че както в много други области, така и в тази, мерки се вземат, когато нещата ескалират, когато се ангажира после на общественото внимание и както е традиционно у нас, се получава всяко чудо за 3 дни, след това всичко се забравя. Спомням си, че на времето, когато отидох да работя в МВР, никой не беше проявявал някакъв специален интерес към футболното хулиганство. Тогава създадохме една група, която да работи по тези проблеми, водена от Минко Брайков, тогава шеф на транспортна полиция. Групата работи, но за съжаление времето не ни стигна. Но още тогава ми правеше впечатление, че когато командировам висши служители на МВР в други държави, за да се запознаят с опита на полициите там в противодействие на футболното хулиганство, сякаш при връщането им от другата държава, това, което се получаваше, беше единствено увеличаване числеността на полицаите на... Връзката ни прекъсна. Надявам се да се възстанови всеки момент. Господин Йорданов, чувате ли ме? Господин Йорданов? Да, чувам ви. Чудесно, да. За момент прекъсна връзката. Ни казахте, че... Да, чухме ви до там, докъдето казахте, че единствено опита, който сме попили, както се казва от други държави, е увеличаване числеността на полицейските служители на място на стадионите. И в това лично аз не виждам някакъв особен смисъл. За съжаление не стигна времето да придвижим нещата по-напред. След това при управлението на НДСВ се прие един закон с много дълго заглавие. Мисля, че вече смисъл опазване на реда при провеждане на спортни мероприятия. В разговорния език го наричаха закон за футболното хулиганство. Той носеше в себе си санкционната система, въведена от един много стар указ за борба с дребно хулиганство. Но аз не знам след това да е направено нещо допълнително или най-малкото да е направен някакъв анализ на приложението на този закон, който анализ да ни покаже какво се случва с мерките, които се вземат, доколко тези мерки са ефективни. А очевидно е, че нямаме някаква особена ефективност при положение, че може да се сблъскаме с случай като вчерашния. И в същото време аз останах крайно изненадан, когато чух служител на СДВР да казва, че всичко било наред на тази футболна среща.
Искам да ви попитам абсолютно в продължение на вашите разсъждения, анализ на ситуацията. Законови промени, между другото, се правиха в този същия закон, ако не се лъжа, 2018-2019. Говорихме си за квестори, говорихме си за това да се проверяват феновете, да влизат по определен начин, механизъм. По моя спомен, поправете ме, ако греша, с билетите си в стадиона. Защо не се проверяват наличие на наркотични вещества? Прочетох преди малко обобщението на информацията. Обстрелване с сигнални ракети. Едно заглавие в 24 часа изобщо обобщена дописка, прочетох рано тази сутрин. Безумна война с ракети, безредици и ранени и така нататък. Как се допускат тези ракети в стадиона? Прощавайте. Това, което се получава на практика, е, че още от преди години футболните фенове внасят тези предмети преди началото на футболната среща. Не тогава, когато публиката влиза, за да заеме местата си по трибуните. Така да е, ама не трябва ли да има проверка? Това се чудя. И толкова ли е трудно да има проверка и всъщност на стадиона да има лица, които не носят такива ракети, сигнални, не носят наркотични вещества? Чудя се. Не мисля, че е много трудно, но очевидно не се прави. Вчера ми направи впечатление нещо друго. Хората, които са свързани с футбола, представители на футболния съюз, представители на клубовете, прехвърляха цялата отговорност върху държавата. А закона, за който говорим, съвсем ясно сочи, че и федерациите по определените видове спорт и представителите на клубовете носят отговорност наравно с държавните органи и трябва да взаимодейства с тях, за да осигурят опазването на обществения ред на редица спортни събития. Така че, ако постоянно бягаме от отговорност и все някой друг трябва да е задължен вместо нас, очевидно е, че нещата няма да се оправят. Има ли нужда от нови законови промени или работещите, всъщност дали са работещи или не, също кажете, разпоредби са достатъчни, за да минава един футболен матч достатъчно безопасно за феновете? По принцип, практиката показва, че каквито и недостатъци да има един закон, ако той се спазва стриктно, нещата могат да бъдат регулирани. За съжаление, българина няма особен навик да спазва законите. Освен това, още в началото говорихме за анализ на приложението на закона. Не съм чувал някой да е правил такъв и въобще да е правил. Да. Явно и това е наложително. На финала сме като в качеството ви на бивш министър на вътрешните работи. Какви мерки според вас са необходими допълнително, за да осигурим спокойствие на стадионите ни, когато се играят футболни матчове, за да водим спокойно децата си на футболни матчове? Изобщо футбол е велика игра. Има много фенове. Това, което е необходимо, е съвсем ясно. Едно стриктно спазване на закона, един по-добър контрол, включително изясняване на проблемите, които съществуват към настоящия момент в приложението на закона и търсене на начини за отстраняването им, подобряване на мерките, които се вземат, включително, ако трябва да се помисли и за едни по-драстични наказания с лишаване на клубовете от възможност да играят пред публика. Има ли грешки, които виждате? Грешки. Да, има ли грешки, които виждате в действията на служителите на МВР? И в този случай, без изобщо да правя опит да ви вкарвам в политически разговор, въпросът стои, отговорност носи ли вътрешният министър за създалата се организация преди мача и в последствие събитията, които се разиграха? Традиция в България е вътрешният министър да носи отговорност за всичко, но е хубаво да изясним и въпроса преди него, кои са хората, които трябва да носят отговорност. В случая, кой носи отговорността на първо място според вас и с това завършваме?
Ами на служители от СДВР, които са били ангажирани конкретно с охраната. Благодаря ви, господин Йорданов, за този разговор, за това, че отделихте от времето си. Успешна работна седмица да имате и вие. Понеделник